Здравейте, приятели! Пристигна тук при мен една нова придобивка от Китай. Една машинка, която е струк за метал. От Китай съм я поръчал, но тъй като имат явно складове тук в Европейския съюз, специално тази моята машинка пристигна от Чехия буквално за 6 дни, мисля, че 5-6 дни, нещо от сорта. Опаковката изглежда стабилна, добре е опаковано, поне отвън така изглежда. Сега ще видим отвътре какво ни очаква да видиме. Дали ще мога така с една ръка да го отворя, не знам. Ще опитам в името на това да отвориме заедно. Няма да успея с една ръка. Добре, сега ще я отворя и ще се включиме пак. Ето какво имаме вътре в съндъка. Всичко изглежда здраво, няма проблеми транспортни, да се виждат. Това е явно таблата, която ще седи под струга. Какво имаме? Консервационна смазка, всичко трябва да бъде почистено преди да се пристъпи към работа с струга. Какво имаме в комплектацията тук? Имаме едно куфарче, което са явно вътре са принадлежностите. Имаме документация. Тук виждаме едно бушонче има сложено. Да погледнем тук какво ни очаква в това куфарче. Само да взема този нож. Да го отворя. Интересно ми е първата работа да видя дали има сложени някакви длета, стругарски ножове. Имаме такъв център неподвижен. Тук имаме за смазване, ключ за патронника, зъбни колела за лирата, ключета, челюсти, обратни челюсти за патронника. Така, в общи линии така изглежда за сега. Сега ще му търся едно временно място на струга и го пуска в действие, защото го чака работа. Машината наистина е опакована достатъчно добре. Тук има
Хваната е за болтове отдолу. Има стъпки. Като пале. За тия стъпки е хваната. Тук с тия болтове наложи се да се свали този страничния капак, за да се достигне до този болт. И другия болт също е. Ето тук се вижда. По-лесно достъпен. Почистих машината. Сега да разгледаме техническите характеристики, пулта за управление, общо взето да прегледаме какво може тази машина. Пускането и спирането става тук с този бутон. Има авариен стоп при нужда. Този превключвател е за реверсиране въртенето на патронника вляво и надясно. Има индикатор за оборотите. Регулиране на оборотите става тук чрез това копче. Заявените обороти са от 0 до 3000, като се превключват в два варианта, чрез промяна на ремъчната предавка към двигателя. Едното е от 0 до 1500, другото от 0 до 3000, зависи как са поставени ремъците, които са тук вътре под този капак. Резбите, които може да прави струга, може да се правят на него милиметрови и инчови резби. Мен повече ме интересуват милиметровите. Със стъпка от 0,5 до 2,5 могат да се изработват посредством ето тези зъбни колела, които се редят в определен порядък в зависимост каква резба искаме да изработим. Този конкретно модел, за разлика от други, които съм виждал, има тук още едно допълнително управление на ходовия винт, който може да задвижва супорта за автоматично подаване. Има един превключвател за реверсиране на движението на този винт, който според мен е много удобно това нещо. И другия превключвател е за 3 вида скорости на въртене на този същия винт. Фактически този винт предава движението на супорта тук чрез една ето такава гайка, която може да се включва и изключва, когато човек желае. Автоматично подаване, просто я включва и това си подава автоматично. Ръчното управление на супорта е в 3 посоки, с най-долната, как да го наречем, с най-долния винт се измества по посока на дължина на направляващите. С другия винт може да се управлява напречното подаване спрямо оста на въртене на детайла. И има още един винт, който позволява движение на този малкия сегмент отгоре, който пък от своя страна може да бъде сложен под определен ъгъл. Ето тук му е скалата за ъгъла. Това се ползва при необходимост от изработване на някакви конусни повърхности. Заявената мощност на двигателя на този струк
е 1100 вата. Надявам се да е наистина толкова. Тук в техническите характеристики в писмен вид ги има тези неща описани. И наистина тази книжка отговаря и е за тази машина, защото има случаи, в които техническата документация е за всички машини една и съща. Тук си е от тази машина. Какво още е по управлението? Капака, който е предпазния капак, който седи тук, има изключвател, който изключвател при отваряне на капака машината автоматично спира. Сега аз го отстраних капака временно, защото искам да проверя биенето, дали има биене, какво е биенето в патронника, за да мога да пристъпя към работа с машината. Но от това, което съм виждал в други клипове от хора, които са си купували такива машини, при всички положения смятам, че ще се наложи доработване, за да се увеличи точността на работа на машината, защото там, където са го произвеждали, никой не си е играл нито да го настройва, нито нищо да прави по него. Просто е събран малко като в час по трудово обучение и е изпратен така. Но това не е толкова страшно, защото всичко по машината подлежи на регулиране и припасване допълнително и в процеса на работа. Тези неща ще се доизкусорят. Сега единствено най-главното е да проверя тук биенето. Биенето, защото то е основен фактор за нашата работа. Сега с този индикаторен часовник първо ще проверя ето тук на фланеца, към който е прикрепен патронника. И така, включваме от тук и от тук се подават оборотите. Така, тук какво виждаме? Значи биенето в този фланец, радиалното биене, нали, е в границите на даже е по-малко от 1/100, което е много добре. Което е много добре за нас. Преместваме индикатора тук вече върху повърхността на патронника. Мисля, че не е направил контакт. Малко ми е трудно с една ръка да манипулирам. Сега имаме контакт. Трябва с две ръце да го позиционирам качествено, този индикаторен часовник тук. И виждаме, ето тук, вече върху патронника имаме биене
от порядъка на 300, което на мен не ми харесва. Сега ще видя ето тук в по-напред, ако има възможност къде да го позиционирам, да видя и тук какво ще покаже. Но какво ще покаже при всички положения, или ще е същото, или по-голямо, сега ще видим. Няма смисъл да се гадае. Така. Ако е така. Минава ли свободно? Тук имаме. Трябва да го... Така, мисля, че е позициониран. Виждаме тук. Някъде има нещо, което се движи. Не ми е позициониран качествено. Часовника пак ще оставя, за да мога с две ръце да го позиционирам както трябва. Тук биенето вече отива към 400. Увеличава се спрямо това тук, което означава, че този патронник сега ще го сваля и ще видя какво мога да направя, за да се намали това биене. Да приключим с техническите параметри. Какво не споменахме? Значи тук има обозначения на колко отговаря една скала. Тук тази най-горната е на 200. За напречното подаване едно деление е 500. И долу за надлъжния ход едно деление 25 десети. На задния супорт има тук също скала на дръжката, която е 500, и има разграфение с показания в инчове и в милиметри. Ето тук на тази част, която излиза, може да кажем, ако се прави отвор, човек да си засече през тази скала колко дълбочина иска да направи този ход. Друго да, тук имаме табела, която оказва кои повърхнини от машината са закалени. Тук направляващите са закалени. Общо взето това е по техническите характеристики. Тук съм я сложил временно просто на една маса, която имах под ръка. Няма да може така да се работи, защото е видно, че няма никаква устойчивост в машината. В последствие ще ѝ направя маса специално за нея си. Сега за пробата ще опитам тук. По размерите на детайла, максималните размери на детайла, който може да бъде обработван. Тук още в наименованието на машината, в означението по-точно,
60 това означава дължината, максималната дължина на детайла, който може да бъде захванат. Тук съм поставил задния супорт по този начин до край. Може да се изнесе още 1-2 см. И тук ще го измеря от патронника, от тази повърхност. Ето виждате къде е 60. Да кажем, че може 60 да се монтира. По-скоро отиваме на 55 чист размер. Другото, което е според мен е предимство на тази машина, е вътрешния диаметър на вала, където могат да се монтират проходно през него детайли. Той е 38 мм. Значи до 38 мм, 35, 36 може спокойно да се постави и по-дълъг детайл, който да влезне през оста. Диаметъра тук виждаме долу до 110 радиус, значи 220 мм диаметър, но това е вече с опиране тук долу максимално, което едва ли може да се обработва. По-скоро бих казал, че до 200 мм може да се захване детайл. Свалих патронника и съм поставил индикаторния часовник, за да проверя за челно биене фланеца, на който се присъединява патронника. И мисля, че е в рамките на нормалното. Една стотна, може би малко повече от една стотна. И с помощта на обратните челюсти съм го хванал за фланеца и с леки настройки стигнах ето до такова биене, което е от порядъка на 300, да кажем. И сега ще проверя челното биене, защото предполагам, че неточността идва от него. Сега ще видим какво ще покаже. Ето го челното биене тук на патронника, която е от порядъка на 30 стотни. Това са 30, доста сериозно биене. Сега ще се опитам тук тази повърхност да я струговам и да проверим какъв ще е ефектът от това. Това може да не е най-подходящия нож за тази цел, но в момента нямам други ножове, така че ползвам това, което имам в наличност. Ще видим какво ще се получи от тази работа. След като го обработих челно, патронника тук, се стигна до едно поносимо биене от сорта на 300 в момента. Сега почиствам всичко тук от стружките и да видим в монтирано положение какво ще е биенето. След около 2-3 часа настройки и леко стругуване на патронника,
Стигнах ето до такава точност. Тук има 200 да кажем на детайла. Това в случая съм сложил център, който се счита, че е прав. Центриращо светло и на тялото меря биенето, което е 200. Според мен е достатъчно приличен резултат и сега вече започвам работа с детайлите, които ме чакат.